scream. Здравейте, банда, това е Дневник първи от Кюстендил. След малко отиваме към училището. Пусни бързо и гледай оттам. Трябва да тичиш оттам. Не, Монтуелия, може ли да дойдете да ни вземете от училището? Сега си изоставим. Да. Аре, братле. Добре, моля ви си побързайте, ако можете до 20 минути. Къде го сложи? Здравейте, моля! Как сте? Шли. Добре, заварили ли? Здравейте! Добре дошла! Добре заварили! Клаудия, аз съм Дани Израел. Благодаря ти. Е, това е, да, добре. И се скри, и отзад пускаш музиката и като... така и се скриваш за средата. Супер. Добре, айде готови за снимка. Рая, здрасти. Вие ще дойдете ли после там на концерт? Веднага отиваме заедно. Само вас ви чакаме. Чакай! Той тръгна с сладолените! Стоп! Йоу! Йоу! Ние сме Ice Cream Sunshine! Добър вечер и те! Искам да вдигнете много шум за едни ваши съученици, а именно 9-ти Г клас с класен ръководител Силвия Николова. Тези деца са прекрасни, обичаме ви от сърцата си, знаете, както и всички останали. Благодарим и на госпожа Николова, която беше невероятна. Аплодисменти и за нея още веднъж. Илиева, това Николова, бе. Силвия, ужас. Изложихме се пак. Ужас, ужас. Сега ще ни прати полиция. Ужас. Това е най-новия си, чакате да ви блъсне кола. Заповядайте подаръци от нас.
Взимайте. Два вида са. Няма възможност да го взимате. Може един човек два сладоледа. Сори, че не сме взели повече. До вечера в залата, ако сте по-напред и викате повече. Лади, днес ще видите вкъщи да си вземем. Специално за нас. Ние никога не сме държали. Има за всички. Айде да се снимаме. Един гол. И всичко е таман с тебе. Да се обичаме на такова като шматки. Само с тебе всеки миг е пир. Да си бивата вече. Айскрим са влюбени в свободата. Айс, пали си решила. Че сме се предали и нашата България на други сме продали. Да гледа, възкръсват нашите идеали. Айскрим са в вкусен бил, не са умряли. Ще дам рад ви много опасно да погледна. Нека ми сега са, ако ми нещо да не е с това, които се дили. Лиса, а ти какво вече ще раздаваш ти за доле? И миските искат за доле. Само да кажа на миските ще дадем специален сладолед да ти свърши концерта. Аз тук да виждам при мен някой да изслушва. Така че миските да не бъдат да ти сладолед. Още раз искам да чуя как би дошъл за нашия спешен гест Декстър. Това каже тук и България с Жан Соло, да го знаете. Чао от нас! Знаете ли какво? Обичаме ви. Той вече се е разтегал много. Много се е разтегал. Аз как мисли да се ще сладолед? Ако го фърля там, ще писне и ще става Мари. Ето ли. Ама много разсечен, знаеш. Такъв нощен сладолед е това. За близане ли? Добре.